Време е за изпълнените секшен подвизи на любимите нинджи. Нови епизоди на Нинджаго следва. Не е възможно да пропуснеш новите епизоди на Малките титани по Cartoon Network. Титани! Защото Робин няма да каже любимата си фраза, докато не започнат. Титани! Нови епизоди скоро по Cartoon Network. Връщаме се след кратка пауза. Тази пауза наистина беше кратка. Край на рекламите. Следва, приготви се за титаничен екшен и забавления с малки титани в готовност. Ново Нинджаго! Давай нов Нинджаго! Давай нов Нинджаго! Давай нов Нинджаго! Нов! Нинджаго! Нинджите са готови за бой! Нови епизоди на Нинджаго. Утре от 15:25 по Cartoon Network. Следва рекламна пауза. Край на рекламната пауза. Здравейте, аз съм Амилия Заре Браун. На 10 години съм и интересното за мен е, че съм изключително гъвкава и се смятам за творческа натура. Методът ми за масаж на главата е много ефикасен. Ако можех да пресъздам света, бих научила хората да се обичат и да се приемат. Да се научат да се наслаждават на това, което обичат, а не да се съобразяват с чуждите желания. Пресъздай своя свят с Cartoon Network. Искаш още забавни приключения? Тогава остани с нас и малки титани в готовност. Добре дошъл! В поредния напълно нормален ден в любимата ти забавачница. Динозаври, реактивни раници и избухващи бомбони. Все нормални неща за забавачница, нали? Най-добре се приготви от сега. Пълна драма-рама. Всеки ден от 14:30 по Cartoon Network. Рекламна пауза. Край на рекламната пауза. Вземи си нещата и тръгвай на приключение с Крейг край реката. Следва палачинки, бургери, пайове. Как успяват Шаги и Скуби да са във форма, щом ядат толкова много? Ето как. Нови епизоди на Скубидо и виж кой друг. Начало в понеделник от 17:50 по Cartoon Network. Връщаме се след кратка пауза. Тази пауза наистина беше кратка. Край на рекламите. Училище танци!
Остани с нас за още приключения с поредния епизод на Крейг край реката.